я да видим какво ще ни донесе късмет днес. Маги малки тайни за спагети болонезе. Аз залагам на Маги любима пилешка супа и една целувка за късмет. Купи Маги продукти на стойност поне 1 лев. Регистрирай се на promo.magi.bg или на 0700-385 и разбери веднага дали печелиш. На всеки час един от вас ще спечели 100 лева за още повече топли семейни мигове с Маги. Печели! Нестле. Добра храна. Добър живот.